Здравейте, вие сте с мен Панта и днес, както виждате, играя Nyan Cat. Много зарибена игра. What the? Много яко музичко. Gonna die from diabetes. Сега да пробваме Nyan Cat My Hero. Ще пробвам рандом такива игри, браузър. Okay, it's one trap. What the fuck? What the fuck? Това обяснява много неща. What the... Значи така ще почне четвъртата, третата световна война. Като Ким Чен Унг стане терминатор. Don't have a fucking idea. Не знам как да го убия. Оу. Оу, това червеното било моя. Доста плащащо.
почва да става плашещо. Get to the chopper! Holy! Искам да умра на сърцето. Добре. Добре. Това не е изобщо плашещо. Умрях. Нека видим друга. Сушикат 2. Онази игра беше доста плашеща. Нека повече да не я играем. Твърде плашеща. Skip this fucking ADD. Сигурно ще са 3 игри, защото... Чакайте сега. Не знам колко ще са, ама... Това ще би трябвало да е 4-та май. А имам време за още. Добре. Я да видим музиката само. Юги. Не, имаме continue. Няни, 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 няни. Вау. Това е като мечтата ми. Да, влез вътре. Дипел е топка, която яде котка. Която е под формата на топка и яде суши. Какво повече да искаш? Освен две дебели котки, които ядат суши. Фул бели. Напълних си стомахчето. А, изпуснах. Суши френзи. Не, ще я пусна. Next level. Твърди дебел съм. Аз съм дебела котка. Глич, а не. Уйди си. Да-да-да-дън. Хеви кат. Тежка котка. Чао.